Ей, как само изкарах малко листата. Да глътне въздух. Той глътне ли въздух и друго става. Когато искам много дърпам, да изпусти малко. Ей, карам нещата, сега е малко по-лесно. Какво ще го хвана там, бе? Там не мога вляза, аз изобщо не виждам, бе. Вътре ли? Да. Вътре. Той голям бе, врат. Просто по-голям малък на роската. Браво! Той е много грамаден. Че аз не ми рибаря. Направите масло много далеко с кепа и рибата.